Здравейте, днес най-после ще направя клип с въпросите и отговорите ви. И трябва да сме много бързи. И да, нека да започнем. Първият въпрос на дочка Димитрова е хейтерите. Тя го е написала хейтерите. Хейтерите, не знам точно отговаря на трите варианта. Хейтерите, има много хейтери, съм виждал да пишат в коментарите. Някой са написали тъпо, има предвид, че клипът ми е тъп. Ако искате да вижте на другия ми клип, писали са ми тъпо. Да. Добре. Дочка... аз не отговоря, защото това нека променям към направо следващия въпрос. На колко си години? На 8,5. Кой град си? От София. Коя избираш, Даря или Гейми? Кой двете, кои сте любимите влогъри? Стан, Стефи, Гери и Хлапа. Имаш ли брат или сестра? Не, нямам. Ще се абонираш ли за моя канал? Аз съм абонирана. Това беше от Мини или Чанъл. Така. Коя ти е любимата книга? Забравих да кажа. Изи и Дори Митева и Караганова. Ти си тъпа. Ми е написала. От Магдалена. Само прочита. Не мога да ти разчита фамилията Магдалена, много съжалявам за това. Но коя ти е любимата книга? Нямам такава, всички са ми интересни. Кой ти е любимият цвят? Розов или лав? Имаш ли сестра? Нямам сестра, но много искам да имам. Щом питаш, може и ти да имаш, но аз не съм гадател. Така. Кой ти е любимият предмет в училище? Всички без математиката. Пак от нея. На колко си години? На колко години си ми е писала тя? На 8,5. Къде живееш? Живея в Младост 1. Харесваш ли Сой и Луна? Много. На колко си години? Колко много такива въпроси ми питаха, на 8,5. Кой ти е любимият цвят? Розов или лав? От Пламен Илиев. Можеш ли да обработваш с Филмора? Аз обработвам с нея на лаптоп. Даже не съм чувала за това приложение, но мога да го видя. Благодаря. От Аби Бранева. Извинявай, че ти отговоря само 2 въпроса, но ме чакат още куп въпроси. И не мога да ти отговоря на всичките 10 въпроса. Ще ти отговоря само не знам колкото. Така. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Да правя клип за YouTube, да излизам с приятелка или да, не знам, да гледам телевизия, да си цъкам на телефона. И да, и още неща, но така. Имаш ли любим певец или певица? Дара Гей. Какво направо? Имаш ли любима книга, ако тя е... Аз вече отговарях на този въпрос, нямам такава.
Ако тя е интересна, може би искаш да кажеш. И така, нека да продължаваме с другите въпроси от Александър Димитрова. Кой ти е любимия филм? Ами, любимия филм е Сойолана. Харесваш ли Полигенова преди? И сега я харесвам. Коя ти е любимата певица? Дара и Гейнико. Но Гейнико ми се струва малко така по-да не пее такива за деца. Ми още любими певици, но тези са на първо и на второ място. Дали харесвам Поли? Да, това вече отговорих. Имаш ли домашен любимец? Не. Гледаш ли Гласът на България? Само понякога. Гледаш ли Съдбата и нощ? Не я гледам. Не е много за деца. Говорих някои глупости. И да, мисля да приключвам с видеото. Говорих на почти всички въпроси. Ще има и втора част. И мисля да приключвам. Чао! Довиждане!